Kopf kämpfen, Wagel. Забиваме сега на тренировката. Българиан бега, прехвърляме с комари над главите. Тук сме хайвера. Не спи като бебе. Кой сега е номер едно? Аз. Аз се гледам само в едно толкова. Събрали в момента за яко катерене. Строго нормални. И всеки със всеки се направи по един масаж. Отиваме към тренировката. С лагера сме на плажа. Здрасти. Мамето. И татето. CrossFun!